Обратно в студиото сме. Да. Тук на гости ни е и вторият ни гост. Уверявам ви, един много интересен лекар, който ще ни разказва за проблемите с детските очи, тези, които се срещат в ранна възраст. Ще говорим по-конкретно за кривогледството при децата. На гости ни е доктор Емил Николов, един добре познат офталмолог във Велико Търново. Добро утро или добър ден, може да вече. Здравейте, благодаря ви за възможността да бъда представен на вашите уважаеми зрители и да осъществим контакт с тях, което не е неимоверно удоволствие за мен. Надявам се, че ще помогнем на много хора, защото ще говорим за кривогледството. Един много често срещан проблем при децата в ранна възраст. Какво представлява кривогледството? Направо да започнем от там. Кривогледството е едно много сложно разстройство в физиологията не само на окото, а на целият зрителен апарат, който представлява един комплекс както от очите, очедвигателните мускули, цялата очедвигателна мускулатура, нервите и мозъчното представителство, висшите асоциативни полета, в което се осъществява анализа на зрението, наобщо казано. Кога се среща? И въобще има ли някаква възраст, при която това заболяване се развива? Най-общо кривогледството се разделя на два вида. Такова първично, което се проявява до първата година на рождението на детето, и то обикновено е свързано с някакви разстройства в нервната система, които често са вродени или са възникнали в съвсем ранна детска възраст, и много рядко за това причина са някакви зрителни смущения. На втори план се развива вторичното кривогледство, което обикновено става видно, се проявява след една годишна възраст до към 7-8 годишна възраст. Обикновено там имаме зрителен проблем, като отключваш за едното и за другото е или някаква черепно-мозъчна травма, или стрес, или оплаха на детето. Такава може да бъде и някакво остро възпаление, протичащо с висока температура, или някакво простудно заболяване. Винаги има някакъв отключващ момент, дори и той да би останал незабележим за родителите и на близките на детето. И да, това е, което искам да кажа. Наследяващия момент, как се проявява тогава? Наследява се възможността да бъде проявено причината за разстройството се унаследява. Искам да попитам само, ние в ефир ли сме в момента? Да. Добре. Да знаем ли това е запис? Добре, да го взема в предвид. И така, това е невероятно интересно и с съвременните възможности на диагностика става все по-интересно, тъй като се изследват все по-големи детайли и се развиват все по-точни уреди и методики, разработват учените лекарите, които работят в тази област, чрез които имаме възможност както да диагностицираме, така и да повлияваме този процес. Да. Означава ли, че ако майката или бащата на детето в детската си възраст са имали кривогледство, детето ще наследи това заболяване? Означава, че ако майката или бащата са имали някакъв зрителен проблем, който е довел до кривогледство, е доста висок шанса детето да има същия проблем, а дали това ще доведе до кривогледство, разбира се, че има значителна такава вероятност. Значи, освен наследствеността, има един такъв фактор, наречен пенетрация на ген. Не само да се наследи, но и възможност това нещо да се прояви, зависи от пенетрантността. Това е термин от генетиката, вече е малко по-сложно, но действително е значително по-голям шанс, отколкото сред популацията от останалата част на населението това да се случи. Някъде съм чела, че около 25% е вероятността да се наследи. Да, бих казал. Има определени типове заболявания. По-скоро те са като състояние, особено когато са свързани с зрителни проблеми, и някои от тях даже не могат да бъдат наречени заболявания, когато отклонението е малко, примерно близки късогледство или далекогледство или астигматизма е с ниски стойности. Те се наричат параметропични ефракции, тогава те статистически не оказват никакво влияние. Но в по-значителните си степени оказват такова влияние. Така че е напълно възможно. Искам да кажа следното, че примерно родителя може да има съвсем леко късогледство или далекогледство, което да не е довело до кривогледство, а същото отклонение на зрението, което се коригира с това, да е по-голямо при детето и при детето да доведе. Обикновено се наблюдава в последните 10-20 години в децата да се развиват, за съжаление, в по-силна степен болешките на родителите.
и проблемите. А това кривогледство засяга ли самото зрение, честотата на зрението? Или е отделен симптом? Това е симптом на влошено зрение. Значи ще ви обясня. Кривогледството възниква чрез потискане на образа в едното око, когато той е неясен. Погледа при неясно зрение се разфокусира и при възрастните това е един защитен физиологичен механизъм. Примерно възрастен човек с диабет или с някакво друго заболяване, ако получи парализа на едното око или в една очедвигателна посока е затруднено зрението му, мозъка автоматически, след по-продължителен, разбира се, период около 3 месеца, изтрива, така да се каже, заличава, супресира образа на едното око, по-слабото, така че човек да не вижда двойно. Когато човек има неуспоредност на очните оси, се получава двойно зрение, което пречи в нормалната жизнена практика. Може би това трябваше да поясня. И мозъка има свойство да изтрие един излишния образ, който при възрастен става, това нещо се случва за 3 месеца. При децата този механизъм е значително по-пъргав и се случва по-адекватно, по-бързо, но по този начин разфокусираното око, при който е супресирано, при който образа не се вижда добре, то остава така блуждаещо или се остава на така наречения вроден баланс на мускулите, съотношението между 8-те очедвигателни мускули и много често се отклонява в едната посока, като проекциите, вече говорим там за аномална кореспонденция на ретините, образите на двете очи не кореспондират. Може да си го представите като две камери, които гледат успоредно, едната се промени ъгъла под някакъв паралактичен ъгъл, винаги се получава такова некореспондентност на образите